Скъпи радиослушатели, добре дошли в нашето сутрешно предаване за Google, в което ще обсъдим наболели проблеми. И така, кажете, имате ли, нямате конверсии? Сега, да, една тема искам да обсъдим, която е свързана с сегментите в Google Ads. И искам да погледнем нещата от няколко гледни точки и да поговорим всъщност за какви сегменти става дума на ниво търсене. Искам да вземем един конкретен сегмент, свързан, например, с офис столове. Да кажем, че вие сте фирма, която с това се занимава и имате търсене, което е следното. Офис столове. Човек, който е написал офис столове в Google. Нека да влезем в психологията на това търсене. Той е написал офис столове. Най-вероятно за мен това означава, че принципно търси да разгледа офис столове. Не се е насочил все още към нещо конкретно и разглежда. Такъв човек би го изпратил по-скоро към категория, в която той ще може да разгледа разнообразие от такива продукти. По същия начин, ако човека търси магазин за офис столове, или офис столови цени, или добри офис столове, макар че това е вече малко по-нюансиран сегмент. Обаче, ако клиентът търси офис столове за тежки хора, или сега ще направим още един пример. Това какво означава? Значи той търси конкретен тип продукт. Може би човека е така по-едър, по-голям, по-тежък и има проблем с предходни столове. Може би са се счупвали, не са издържали или деда за мас. Или не са му били удобни и така нататък. Офис столове за тежки хора. Това е конкретен сегмент. Ако друг човек търси здрави офис столове, нека да помислим какво може да иска този човек, който търси здрави офис столове. Окей, да, разбира се, здрави. Можем ли да го изпратим към общата категория офис столове? Може би да, а може би не. Може би хора, които търсят също здрави офис столове, спадат по-скоро към сегмента офис столове за тежки хора, но просто фразират търсенето по друг начин. Както ако търсиш автомобил под наем или кола под наем, това са горе-долу едни и същи неща. И нали, като да кажеш гладен съм или яде ми се, то е едно и също. Просто по различен начин се фразират тези сегменти. Обаче ако потърсиш президентски офис столове, това вече ти е съвсем друг сегмент. Или ако потърсиш ефтини офис столове, това също е друг сегмент, нали? Не трябва да вкарваме този единия и другия потребител на една и съща страница. Трябва да контролираме кой къде отива. Обичахме един стажант и чудех се как да му обяснявам за сегментите на човека и му казвам, добре, представи си, че с те сме портиери на един мол. На входната врата на мола влиза клиент и казва, къде да намеря ефтин офис столове? Ти го кажеш, на втория етаж, която ти е еди класи секция в сайта. Идва друг, къде да намеря президентски офис столове? Иди на осмия етаж. Да намеря, искам си взема кафе. Нямаме кафе. Тук няма кафе. Иди, не знам къде. В нашия мол кафе не продаваме. И какво правиш? Кафе го добавяш негативни ключови думи. А защо кафе ти е влязло в търсенията, Иване? Защо ти е влязло в търсенията? Да не би си вкарал някакъв броуд матч, който да не го наблюдаваш. Как може такова нещо, Иване? Наблюдай броуд матча, все пак менажирай бюджет на клиента, менажирай го отговорно. Това е, което исках да ви дам като пример. Надявам се, че това със сегментите ви беше полезно. И ако имате въпроси, нещо да добавите или да кажете, не си прав. Грешиш. Нищо не разбираш от Google Ads. Кажете ми го, аргументирайте се. Ако вие сте прави и аз греша, правим това, което правим вашето нещо и така. Благодаря ви отново. Хубав ден пожелавам и до нови срещи.